вечер, дами и господа. Аз съм Георги Ивановценов. Призовавам Бойко да подаде оставка, защото не става за нищо на света. Човека, който убира собствения си народ, трябва да е свален от властта пък. Ние призоваваме цялото общество да излезне навън като хора, като български граждани, като полноценно българско общество. Дай да свалим пак гербаджиите. Надявам се да ме чуете ясно, че това преосвание ви го разпространявам навсякъде, където да ме намерите. Благодаря на всички. Успех за всичко на света. Оставка на кабинета Борисов 3. Благодаря.